Здравейте, съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Action King и продължаваме с следващото ниво, което е No Diving. Така, както виждате сега ще бъдем в някакво море. Мале! Накрая ще играме срещу Спасител. Еми, найс! Да започваме! Дано няма кули! О, има анимация сега, я да гледаме. Няма що. Таз даже не си... Хай, окей, някакъв. Яваме са. От първия път. Ще го направим ли? Как мислите? Нищо ще го направя. Йоло! А, what the fuck? О, направи го! Мале, някакво го направих, хора! Ужас! Ще успея ли? По-скоро за какво ще успея? Ще успея, но... Това е бронз! Ужас! Най-накрая! Отнеми толкова много опит, аз го подцених толкова много. Найс! Така! Продължаваме със следващото, което е... Pipe and Slide, което ще бъде... някакво ужасяващо, като гледам. Но да видим! Така, трябва да ми... 39 секунди. Добре. Пак ли ти, бе? Йоло! Айде, айде, айде! Добре, бе! Цели 5 секунди по-нагоре! О, фак! Акулата! Добре! Добре! Айде, айде, айде! Няма да успея за голда, ама... Пак горе да се справих за силвър, май! Силвър! Нали? Или? Кво? Кво е това? Защо само едно медалче? А, добре, силвърче, найс. Така, quick tricks. Мале. Супер. 15 секунди за бронза, това ще бъде късно, добре. Измамих го! Ама иначе това... Дайте да го пробвам отново, защото... го фейлнахме. Чайте, чайте, чайте. Може да го минем много по-бързо, сигурен съм. Не, фак, стига толкова. Това предполагам, че ще бъде, да, по-дълго и то доста. Но... смятам, че ще го направим. Йоло! Ох, така как толкова бързо се изстреля, бе. Изрод. А, фак, тия колко ги мразя. Ох, ударих се. Найс. Не бе, не ме изпревари, ма! Фак. А! Най-накрая. Дай, къде е финиша? Ето го! И... фак. Правих го отново за силвър. Найс. Днес май няма да видиме голд. Ко мислите? Айде, сега се постараваме. Тез бе! Мале, не можа да повярвам, просто направих го.
Така повеждам. Фак. Хора, не мога! Не мога просто! Това писа ми от това ниво. Това не мога да го направя. Съжалявам. До тук ще приключвам с клипа. Защото след малко ще взема клавиатурата и... Не знам. Това е отвратително. Надявам се клипа да ви хареса, доколкото може. Ако е така, харесайте го в коментар и самолите за моят канал. Зарвам си се всеки ден. Бори, чак с мен. Ще си има следващия клип. Чао!